И здравей, приятели на Double Garen Boys! Днес ще играем FIFA 15 кариера с Милан. Ето. Това е нашия отбор. Така. Да видим дали всичко е наред с нашия отбор. Как ни е защитата първо на първо. Така. Мога да направя това. Дестро да го заменя. Тук да влезем Черчи. Лопес. Как е? Добре е Лопес. Арами, тук имаме Палета. Добре. Халвовете как са ни? Де Йонг обаче ми трябва. Затова Андрея Поли ще бъде заменен. Имаме Майкъл Есиен, което добре е всъщност. Всъщност ще направим една цака, ще пуснем Филип Мексес отляво. Ето така просто да видим какво ще стане. Андрея Поли е всъщност. Преди малко го преместихме, Андрея Поли. Искам запада като резервен защитник. Сусо не ми трябва като защитник. Елшарал и Дестро и път. Не ми трябва толкова много нападатели, за това ще пусна някой Халф. Ето Халф. Ти си добре. Всъщност имаме Халф също. Даже двама. Затова Ван Гинкел за сега ще остане за резервен, като за резерва. И ще пуснем Сани Монтари, който е същия и той е Халф, нали? Да видим с какъв бюджет разполагаме. Така. Това не е никак хубаво. Разполагам с малък бюджет. Кой може да купим за този малък бюджет? Можем ли да купим някой нападател? Искам. Един добър нападател ще ми дойде от полза. Бих искал да се наслада на изпълнението на Хавиер Ернандес. Хавиер. Да видим Ернандес. Ето го май. Точно така. Това е той. 18. И ние няма ли трансферен прозорец? Имаме. Ето. Оп. Стоп. Искат Алесио Черчи. Ще трябва да се постарайте повече за Алесио Черчи. Че искам 27 милиона. Реджет първо да дадеме. Така. Може да си позволиме да си купим Ернандес, да видим. Не иска да ми викат нещо. Той е под найем, затова не иска да ми викат. Карим Бензема ще ми струва далеко повече, колкото аз искам. Затова Барселона те имат добри на Педро. Да не ми трябва това, бе. Педро. О, боже.
Ето го, просто толкова просто. Ей, вие толкова ли ще искате, бе? О, ужас. Просто ужас. Кой мога да купа друг? Един. Вие па много ще искате. Ай, много искате. Да помисля малко. Така. Димитър Бербатов мога да пробвам. Димитър Бербатов. Ето го. Да видим с 7 милиона. Не бе. 7 милиона и 500 хиляди, да видим дали ще му бъде добре. Ако евентуално не приеме, ще поискам от Педро, ще искам от найм, само за този сезон. Реал Мадрид се прицели в Агуеро. Добре. Филип Мексес. Бърнли. Всъщност ще го поискам за 6 милиона 700 хиляди и ще съм много нахален. Защото първо струва 4100. Перфектно. Бербатов е добре. Искаш 110. 110. Нали? Искаш една година. Подписваме да видим какво ще направи Бербо. Дали ще реши да дойде при нас. Габриел Палета. Стана нахален и ще му искам 11 милиона и 500 хиляди. Макар че може да им го продам, ако трябва да сме честни. Филип Мексес. Няма какво да говорим. Казах ви сумата, която трябва. Вие що не я искате. Няма да ви приема. Димитър Бербатов. Ето ни го новото попълнение. Димитър Бербатов. Нашият превъзходен българин. Сега да го наложим в отбора веднага. Знаете ли обаче, мога да направя една цака? И цаката ето тази. И мотоливо да го заменя с Бербатов. Така. Така, от какво се нуждаем? Нуждаем се още от централен защитник. Точно това казах. Сега Бербатов. Това е. Приеми този път. Добре, защитник, кой искаме? Рио Фердинанд. Ей, той е много слаб тука, бе. Ужас, той е много слаб тука. Добре, тогава кой може да поискаме? Джорджо Кейлини, ето. Той е много скъп. Видим Бонучи. Леонардо Бонучи. Ще му предложа 8 милиона 500 хиляди, пък ако приема. Не ме интересува също. Така.
Предлагаме му да дойде в нашия отбор да се присъедини. И да видим. Пацини. Пацини не ми трябва. Затова ще приема тази оферта. Защото Пацини вече стана твърде стар. И така. Да видим какъв ще е отговорът на Ювентус. Не, него няма да го дадат. Явно те не искат да го продават. Да видим отново дали някой защитник ми трябва, както казах. Ман Сити. Не, Венсант Компани няма да приеме. Мангала. Да видим Мангала дали ще приеме. Ще му предложа 12 милиона 850 хиляди. И да видим дали Манчестър Сити ще приеме. Той тък му е подписал с тях. Не знам дали ще го приеме. Така. Хайде. Приеми. Pick rejected. Ужас. Никой не ми дават. Мен ми трябва защитници. Мене ми трябват нападатели, бе, хора. Не ми трябват защитници. Кой друг може да пробваме? Карлес. Не да пробваме Пуйол. И той Пуйол отказа ли се? Вярно, че се отказа, да. Ман Юнайтед. Крис. Смолинг, да видим. Ти сериозен ли си? Добре, да видим как, дали и какво ще стане. Може да опитаме да подпишем с него. Ювентус подписва за Давид Де Хея. Тотно предлага добра оферта. Ама аз не го давам и без това, защото Алесио Черчи е важен футболист. Бонеро. Изключено. За толкова малко изключено. Вярно, че вече не е много силен, ама чак пак толкова. Ти проучи ли го, бе? Не си го проучил. Предлагам ти 10 милиона да дойдеш в моя отбор. И сега сигурно ще ми откаже пак. Да видим, все пак. Имаме контрол с Монако. Мангала. Смолинг. Я видим Смолинг. Добре. Той Мангала е слаб. Перфект. Yes. Така. Yes. Нека да подпише с нас. И видим дали преди матча с Монако ще успеем да го вземем. Моля ти се. Yes! Не, какво сега? Какво искаш, бе? Щи. Добър, спокойно. Не, да речем, че искам в Русия.
Не знам. Я да видя кои играчи са ми... Я да видя нещо. Контракт. Имаме ли някакви играчи, дето да не са в отбора? Торес. Супер. Чакай го. Чакай, че направо се обърка. Добре, добре. Сега искам да видя отбора си. Отбора си. Началино. 72, то не ми трябва. Габриел, Абиати, то не ме интересува. Армеро. Ей, той па и Армеро не е добър, бе. Тук няма никой дето да ми хареса, освен Фернандо Торес. Еми, явно ще трябва да играем с Монако. Така, ще играят с резервния екип. И... да. Ако стане нещо интересно, ще свържем пак. Каква глупост от нашата защита? И там е Алекс. Нищо интересно през първите 23 минути, но сега атака за противникови отбор. Интересно положение. То коментатора се побърква. Корнер. Корнер. Караско. И топката е избита. О, не, FPS се прецака. Край на първата част. Добре се представяме. В смисъл не се представяме лошо. Шутовете обаче са доста... за тях. Така... И ще направим смяна. Хонда ще го заменим с Андреа Поли. И ако стане нещо интересно, ще се свържим. Фаул. И жълт картон. Андреа Поли получава този картон. От фаул какво ще стане? Кондогбия. Топката е избита. И гол! 1-0 за Монако. Боже, защита ни заспа в тази 68 минута и това прави резултат 1-0 за Монако. А този е много странен, дето е вкарал. Както и да е, и гледайте Монако, феновете на Монако се радват, като сякаш за първи път са видяли гол от техния отбор. Какъв късмет за тях. Диго Лопес и той не внимаваше, трябваше да излезе към топката. Ето вижте отново положението. Ето центриране и безобразна защита. Диго Лопес заспал и ето че Трауре отбелязва. Ласина Трауре 68 минута 1-0. Край на матча. Загубихме. Много съм разочарован от нашата игра. Направо ни разгромиха. Владението на топката беше 50 на 50. Поне това в тази област не сме загубили. С другите резултати. Да видим. Я да видиме.
Ау, Крис Смолинг е слаб. В такъв случай аз нямам нужда от него. Не успяха да ни бият. Да видим. Ще ми се предложи някой добър. От Германия искам. Така. Ще изиграем още един матч. Съм сигурен дали ще успеем да победим. То път ще направим ротации в състава. И то доста. Абият ще влезне вратар. Тук ще имаме Запата. Заедно с Бучети. Вляво кой ще ни играе? Вляво ще ни играе. Кой ще ни играе отляво, бе? Къде ми е? Армеро ще ни играе отляво. Отдясно ще ни играе Абате. В центъра на игрището ще играят ти и ти и още един ми трябва. И кажи, че ще играеш. Кой ще играе? Не знам. И Съни Монтари ще играе. В нападението искам да видя Дестро. Кой искам да видя? Искам в нападението да видя... Хонда искам да видя в нападението и Ел Шаарауи. Това ще ми е отбора за този матч. Отново ще го скипна и ако стават някакви по-интересни положения, ще се видим. Край на първата част. Отново разочароваща игра от нашия отбор. Даже Франкфурт владее топката повече от нас. Шутовете им са равни, което не мога да повярвам. И така се разделим отново, докато стане нещо интересно. До сега нищо интересно не е станало, но да видим. Най-накрая нещо интересно. Това е корнер за нас. Ел Шаарауи. Центриране! Удар с глава! Леле! От тук можеше да я вкарам. Нищо обаче. Добра игра от нашия отбор. Това вече е смешно. Как може са така да се подиграва рефера с нас? Как може? Това дори не беше дуспа. Какво беше това? Леле! Рефера нещо е заспал. Видим все пак Алекс Мейер какво ще направи. И Мейер! Не! За малко спаса, но това е 1-0 за Франкфурт. Каква радост от страна на Мейер. Отново, тук съдята им подпомогна на играчите на Франкфурт, ако трябва да сме честни. Защото това изобщо не беше дуспа. Ето повторението. Гола си е гол, ама съдята им помогна. И за това. И край на матча. Разочароваща игра от нашия отбор. 1-0. Отново направо ни превъзхождаха. Опитахме се отчаяно да ги спреме. Но и да им вкараме, разбира се, но не можахме. Ще си гледаш работата и без това не ми харесваш. Да видим сега някой защитник, не Крис Смолинг, да видим Джон Тери. Ето го.
Супер! Ако може да го привлечем, ще е супер. Затова ще му не 70 милиона, бе, как вие видели сте? 7 милиона. Така. 7 милиона за Джон Тери искаме. И да видим дали той ще приеме. Ще ни дойде добре един Джон Тери в защитата. $9 500 000. Добре, няма проблем. Аз не съм човек, който се стиснал като има пари. Дали ще ми останат 3 милиона. И да видим дали всъщност матча с Бастия сега. Искам само да видя дали участваме някъде в Шампионска лига или нещо. Отново. Но не участваме никъде. Никъде не участваме. И всъщност мисля, че... сега да видя само, забравих да видя колко ще имаме... То матч го скипна с Бастия, защото играчите ми няма да са уморени преди първия матч срещу Лацио, с който ще започнем следващия епизод, да видим този матч. Дали ще успеем най-накрая да победим. Алекс получава жълт картон, Бонавентура открива резултата от 22-та минута. Черчи прави 2-0 в 57-та минута. Дали ще има трети гол. Не, но успяхме да победим Бастия най-накрая. И да видим дали Джон Тери ще ни приеме. 140 иска за една година, добре. Видим Джон Тери дали сърцето му е в Челси или иска да се премести вече и той. Кейсуке Хонда, за съжаление ще откаже тази оферта, защото Кейсуке Хонда ми трябва. Да. Отказвам офертата. Ти сериозен ли си, бе, Джон Тери? Това ти предлагам. Предлагам му една година. Усещам, че пак ще откаже. Абе, смешни грозен. Маха. Ще си гледаш работата, сега ще си купа някой друг. Пике. Жерар Пике. Не. Този много е скъп за нас. Може да предложим на Интер Ранокия. Интер колко ще искат за него? Защитник. Трябва ми защитник, който аз определено не мога да намеря, което не е хубаво. Сещам се за добри защитници, но те са слаби. Тъй, че едва ли ще стане. Да видим, да помисля. Рио Фердинанд беше добра идея, но той беше много слаб. Види, че е много скъп. Кой мога да купа? Фил Джонс. Да видим. За него нямате такова, бе. Мат
Мац Хумелс, да видим. Ей, лоу, обаче пробваме. Добре, 12... 750. Моля те, приеми Мац Хумелс, моля те. Много те моля. Макар и да няма да приеме, ще опитам все пак да му завлека вниманието, да му привлеча вниманието. Да видим. Аз не искам да го купувам. Ще се пробвам за тази сума, ама няма да ми приемат. Не знам какво ще стане, сега нямаме да ми приемат и ще трябва да чакам. Рикардо Монтоливо. Аре, ще го продам за повече парички. А то скалтак Мат Хумелс още не ми приел там какъвто е. Мац Хумелс. Да бе, да, това. Ще ти дам толкова да си знаеш. Кой още мога да взема бе? Байер Мюнхен, Боатенг, Алаба, Борусия Мац Хумелс, от Шалке. Ресет. Бундеслига. Да видим Шалке. Защитник. Не ми трябват млади. Хьоведес колко е? Той пак ще... На тип и то не се знае колко е. На Стаси, че той не се стоба да се знае колко е. То няма смисъл. Тук не виждам никакъв смисъл. Италианската серия. Аз на къде отидох и аз не знам. Да видим Атлетико Мадрид. Миранда колко. Мога му предложи всичките си пари. И сега ако ми приемеше чудесно. Моля те, приеми ми. Само да не ми предложат някаква супер луда оферта. Тия години искам да се поинтересувам колко е. Той е по-скъп, тъй че не знам, няма да го купувам всъщност. И да видим дали преди матч с Лацио ще ми приеме. Не! Стига бе! Вие сте уникални задници. Съжалявам за думата, ама просто много ме изнервят. Просто... ужас. Искам вида в Севиля. Хубаво, добри защитници. Те па не знаят колко е. Да видим пак. Да, този епизод доста се проточа в търсене на някой защитник, защото никой не приема. Баклис. Арсенал! Как не съм се сетил? Уранко с Челни. Колко искате? Дам ви всичките си пари. Моля те, приемете ми. Да видя сега и за Мертезакер да видя. И на него да му предложа. Искам да ти предложа да влезеш в моя отбор.
Така. Някой от тези защитници ми приемеше супер амбициозно за нас. Сега им предлагаме едно 23 милиона. Абе, вие... така, браво. Браво. Сега става и да ми приемеш и ще е супер. Окей? Така, да видим. Ема, ти си смешен, бе. Какво се занимавам с тебе? Я ще ти предложа 200 и 210 000 за 2 години да вие дали ще се така насладят. Да видим сега. Ти си смешник. Идиот. От Лига 1 да видим от Монако. Абденур, те па не знаят какъв е. Рикардо, Карвалио, Слапа, Раджи, не. Добре. Маркиньос. Тук не знаете колко. Те все още струва доста пари. Тяго Силва. Давид Луис ще струва още повече. Всъщност. Той всъщност току-що е влезнал в отбора. Много трудно става така. Бундеслига, серия А, Интер искам да не. Фиорентина. Всичко се ми провали. Ей ти казах защитник, бе. Как ще не знаете, бе, нали има там такива, бе? Майко мила. Не. Всичко се проваля този епизод, бе. Как се нервирам и всичко ми зацепва. Те не знаете колко е. Защо трябва да знаете? Защо трябва да знаете за Бог? Лацио да видиме. Сияни колко е? Не се знае. Дефрая, бе, остави, няма да купувам никой. Всъщност знам кой да купи, мисля. Наполи. Раул. Вие се шегувате. Как може, бе? Сега и за Колибали не знаете, бе. Какви са тия агенти, бе? О, боже. В следващия епизод се занимаваме с глупостите на тия. И сега да мислим за матча с Лацио, който идва. И това ще всичко от мен. Надявам се клипа да ви е хареса. Не забравяйте да се абонирате.